След края на изборите днес хората умуваха как може да се образува правителство. Едни правиха сметки, колкото и да е трудно да се запомнят всички формации, други се надяваха на правилните политически решения в името на народа. Ще има ли правителство в България? Малко зор. Защото колко партии станаха вече? 8. 8 партии. И 8-те партии са равнението също. Разбираш ли? Зато и малко мъчно ще бъде. За мен е единственият начин е ГЕРБ, Реформаторския блок и какво беше там за България? От коалиция, нещо Бойко се опъва или Реформаторския блок се опъват, не знам, не мога да кажа. В името на народа би трябвало да направят коалиция. Най-разумното решение, мисля, че е това. Възможно да е да се... Да прегнат своите политически борби и да съставят правителство. Като наказателен определят вота политическите експерти. За Хасковли обаче той показва по-скоро умората от избора. Молиха ли се хората да гласуват? Така показват. Не за сега, че са уморени, отекчени, обезверени. Множество няма. Зато и българският народ трябва да помисли повече. В България няма политици, няма държавници, няма кой да мисли за тази държава. Аз съм етническа турчин съм, но милее за тази държава. Къде е Левски да стане от гроба? Да стане Левски от гроба, да види какво е България. Продайте!